Време е за обещаното интервю с новия спортен директор на Локомотив Пловдив Георги Иванов, който официално беше представен днес. Предлагаме ви първата част на разговора с големия голмайстор от близкото минало. Честито за това назначение. Завръщаш се за трети път. Това ще бъде третия ти престой. От тук изгря звездата ти като футболист. След това в рамките на един ден беше треньор. Сега вече си спортен директор. Предполагам, че този път плановете са престоя да продължи по-дълго от последния. В футбола няма гаранция, примерно, колко ще продължи престоя. Първо всичко на база на резултати. Второ, тези договори, примерно, които са за треньори и директори, те почти не важат, особено за българи. Но се надявам, примерно, този път да е по-дълъг престоя. Смятам, че си дълго вкъщи. Аз съм свързан с този отбор. Този отбор ми е изградил като човек, като характер. А Левски беше следващата ми крачка, примерно, която така ми даде едно по-голямо развитие в футбола. Така че за мен е удоволствие и чест да работя в този клуб, защото това са един от големите клубове в България. Хора, клубове, които имат фенове, те са големите клубове. Ако независимо какви пари и колко титли имаш, нямаш ли фенове, ти си един провинциален. С какво те убеди, Георги, собственикът Христо Крушарски, да вземеш поста и колко продължих, ако трябва да бъдеш честен, преговорите между двамата? Вижте, ние се видяхме в един матч, който той ми предложи да стана спортен директор. След това заминахме за Франция, ние почти не сме коментирали примерно какви ще бъдат функциите. Чакахме да се срещнем с Буно Акрапович, да поговорим с него. За мен не е било важно толкова много да говорим точно какви ще бъдат целите и какви ще бъдат условията. Но смятам, че така заедно с треньора, който аз много харесвам и като човек, и като треньор, защото аз харесвам мъжките момчета, а той е такъв и показва характер. Смятам, че така ще имаме заедно успехи, ако реши той да остане в клуба, защото все пак договора му приключва декември месец и доколкото знам, водени са разговори с господин Крушарски. Чакаме да дойде да се върне примерно от Бразилия, който е по бизнес дела, за да може да продължат тези разговори. Защото най-важният човек в един клуб, няма какво да си. Това ли е една от първите ти задачи да убедиш Бруно Акрапович да остане на стадион Локомотив? Това, което знам като информация, те вече почти има договорка. Бруно Акрапович с работата си последните месеци, все пак му трябваше време, за да може да изгради този отбор. Не става днеска за утре, но крайна сметка в момента Локомотив има една добра основа да се надгражда над нея. И това, което направи господин Крушарски, застана за треньора, дори когато имаше така тежки моменти, това даде резултат. Точно по тази тема, понеже ти я почна, какво искаш да кажеш в този момент на тези, които знаеш, че при първия неуспех, при някой лош резултат, защото в футбола винаги има такива периоди, ще почнат да те спрягат за треньорския пост. И говорихте ли си по този повод с Бруно Акрапович? Значи, Бруно Акрапович е чувал слухове, примерно, че стана треньор на Локомотив, което първо искам да подчертая, че абсолютно никой не съм коментирал и говорил примерно да стана треньор. Това са повече журналистически неща. Напълно нормално, когато един треньор малко се разклати и няма добри резултати, да почнат примерно да коментират за неговата смяна. Но аз съм обяснил на Бруно Акрапович, че до момента, до който той не реши да се тръгне, аз ще бъда зад него и ще помагам във всяко едно естество той да бъде спокоен, да бъде концентриран върху работата си и абсолютно нямам никакви амбиции да бъда треньор. Това е отбор, който Бруно Акрапович изгради с много труд и нерви, някъде, примерно, където имаше проблеми, но крайна сметка преодоляхме проблемите. Това, което казваше точно така, в футбола няма само възходи, някъде ще има падения и ние трябва да бъдем готови за това нещо. Но това, което казах за характера на Бруно Акрапович, такъв какъвто е моя, смятам, че няма да се разклатим в това положение, което ще остане. Това е една много интересна тема. Твои предшественици, бившият спортен директор Чавдар Цветков, влезе в открит в един момент конфликт с Бруно Акрапович. След него консултанта Сашо Станков, след като напусна, се разбра, че също имал големи различия с треньора. Ти смяташ ли, че комуникацията между вас ще бъде на нужното ниво, нещо, което сподели току-що? За момента, ние това, което сме говорили, смятам, че примерно сме говорили мъжката, стиснали сме си ръцете, всеки си има своите отговорности.
нямам нито желанието да се меса в тренировъчен процес, нито в състав. Това са негови приоритети. Аз мога да си казвам мнението, когато примерно той го поиска. Ще му помагам всичко, с което мога, но крайна сметка не смятам, че трябва да има някакъв конфликт между нас, защото ние сме едно цяло. Неговите успехи ще бъдат и мои успехи. Ако той си провали, провалям се и аз. Така че за мен е много важно, примерно, той да успее отбора, примерно, да играе по същия начин, да радва хората, така които сега в последния матч вече наживо видях, примерно, как подкрепят отбора си. Не вярвам да има такива неща между нас. Най-важното е всеки един човек иска уважение. През периодите, примерно да кажем, когато ти ги споменаваш, примерно Чавдар Цицков и Сашо Станков, аз не мога да коментирам точно какво е ставало. Но крайна сметка, когато дадеш уважение на един треньор, дадеш му подкрепата си, той няма смисъл, няма и защо да ние да водим някаква война с него. Познаваме се от години. Със сигурност мога да кажа, че си един от хората, които не живуркат, не обичат да живуркат в българския футбол и да стоят просто за една заплата. Какви са целите и амбициите пред Георги Иванов и задачите от тук насетне? Предпоставките, които така ми дава играта на отбора и това, което приема има като организация в Локомотив, ми дават така надежда, че ние ще можем да постигнем нещо голямо. Какво значи нещо голямо? Ние знаем, че в българския футбол има три отбора, които така са много пред другите, и като финансиране, и като фенове, и като примерно подкрепа съдийска или примерно от футболния съюз. Нашата цел е ние да направим един така отбор, който се доближим близко до тях, ако можем примерно някой да изпреварим. Да се класираме пак в евротурнир, защото и самите футболисти видяха колко е сладко да играеш в Европа. Усетиха тази тръпка и всички вече примерно знаят и искат и са гладни да повторят това нещо, което се случи тази година. Пак казвам, предпоставка ми дават игрите на отбора, работата, която върши целият тренерски щаб. А нашата роля е ние примерно да подкрепяме, да помагаме, да даваме примерно така самочувствие на тези хора, за да могат примерно да си вършат спокойно и качествено работа. Продължавам тази тема. Споделяш ли мнението на много твои колеги, специалисти, треньори, бивши футболисти, които смятат, че след 6 кръга в българското първенство, Локомотив отбора, който се намира в най-добра форма, и тази година нищо чудно да изненада всички, дори с място в призовата тройка. Думи на Валентин Илиев от преди 2 дни. Той казва, Локомотив е един от отборите, който за мене може да поднесе изненада и да влезе в призовата тройка. Имате ли такива амбиции? Ние имаме амбиции, може даже да са по-големи, но крайна сметка след 6 кръг е много трудно да даваш такива прогнози. Все пак има моментна форма, която тя примерно не може да продължи вечно. След това много е важно отбора да е здрав, да няма контузии. Да направим един балансиран отбор, където примерно ако има контузии и наказания, да можем да заместим примерно тези хора, които ще излезнат от отбора. Това ще бъде нашата цел. А крайна сметка, накрая ще видим, примерно, защото ако си кажеш мечтите, ще сме Господ, не знаеш, примерно, защото крайна сметка... Ние предполагаме, друг разполага. Точно така. Сполучав живота. Точно така. Много пъти, когато си мислиш, че приво нещо е добре, то се проваля или обратното. Така че да бъдем концентрирани за момента, да гледаме матч за матч, колкото и клиширано да звучи. Вече бъдещето, примерно, това е моя работа, аз да го планирам. На треньора, примерно, е ролята всеки един матч да подготви отбора, така че да побеждава. Може ли да обобщиме, когато говорим за цели, амбиции, така, цел минимум, участие в плейофите, в горната шестица и евентуално ново спечелване на Купата на България, защита на трофея? Колкото и трудно да е това. Това ще бъде трудно, но не е невъзможно. Крайна сметка, пак казвам, този отбор се гради 2 години. В момента има едно ядро, което показва добри неща. И значи, първата шестица, тя е задължителна. Предвид това, че примерно първо отбора ще бъде много помотивиран, предвид това, че ще играе примерно под голямо напрежение, защото играе срещу водещи отбори, феновете ще искат да виждат примерно тези силни отбори и ще има публика, примерно, която така ще дава и амбиция на играчите. Вече да говорим за купата, там е малко по-сложно, защото и винаги играеш примерно по един матч, по два матча, които при турнирните битки са малко по-различни. Локомотив показа, че може да се справя в такава ситуация.
Искрено се надявам и го искам, но в крайна сметка пак казвам, нека да не прескачаме етапи. Затова в момента, в който правим, все пак е шести кръг, но то е предпоставка за бъдещето. Така се случи, че в Левски работи при много трудни условия и липсата на финанси. Сега по-лесно ли ще ти бъде в това отношение? Ами вижте сега, значи Локомотив не е от отборите, примерно, които може да се сравнява с тези грандове, защото заплатите и изобщо бюджетът е примерно много по-малък. Но пък Локомотив трябва да бъде трамплин за футболистите, примерно, които играят в този клуб, за да могат да израстват и да отидат в по-големи отбори. И това, което смятам, примерно, че има глад от тези футболисти за победа и за успех, което е най-важното. Защото колкото си добър футболист, ако не си така мотивиран да успееш, много трудно се случва. Локомотив е отбор, който така феновете примерно изцяло подкрепят отбора. И няма го това напрежение, което в Левски се създава последните 10 години. На всяка цена трябва да се случи, да станеш, да имаш титла, да имаш купа. И може би и това пречи на Локомотив, на Левски, докато ние това в Локомотив го нямаме. Но виждам, че хората се радват на всяка победа на Локомотив и най-вече на добрата игра. Ние трябва да продължим начина, по който отбора играе, по начина, по който се развива, а те, когато имаш примерно вече играта и резултатите идват сами. Мнозина определят Христо Крушарски за по-странен, по-ексцентричен футболен президент. Ти имаш база за сравнение, работил си с Тодор Батков, с хората от Черно море, с Веселин Марешки, макар и за един ден. Какъв собственик, какъв футболен президент е Христо Крушарски? Първо това, което трябва да кажа, един много добър човек. Като човек, говорим. Примерно чисто човешки. Оттам нататък говорим примерно за един човек, който е успял в бизнеса, който обича Локомотив, а и обича и футбол, защото аз съм го засичал на няколко матча, примерно в В-група, защото сина ми играе там. Обикаля, дори в провинцията, примерно ходи да гледа. Един изцяло коректен човек и ако си с него ръката, примерно за него това е закон. Така че и Тодор Батков, мога да бъда да кажа, примерно и Христо Крушарски са хора, които са така достойни за уважение преди това, което са направили Тодор Батков за Левски. Когато аз така всички искаха Батко да си ходи, им казах, че някога ще дойде момент, който ще плаче и паметите му направят на Герена. Сега мога да кажа също за Христо Крушарски. Ще дойде време, когато примерно ние всички ще оценим какво направил Христо Крушарски за Локомотив. Това ли искаш да кажеш на тези фенове, които в миналото, преди спечелването на купата в тежките периоди, го критикуваха, издигаха транспаранти, Крушански, Върн и така нататък? Футбол е такъв спорт, че има голяма маса от фенове, които така харесват, примерно, да кажем, Локомотив. Всеки един от тях има различно мнение. Те не можеш, примерно, да, ако има 5 човека, 5 човека ще кажат различни неща. И най-важното е, примерно, когато побеждаваш, всички те обичат. Когато, примерно, пък нямаш добри резултати, всички те мразат. Смятам, че спечелването на купата така променим тяхното мнение и от тук нататък Христо Крушарски може да си гордее с отбора си, а и феновете, примерно, вече по друг начин виждат на него. Вярваш ли, че в скоро време Локомотив ще има една нова тренировъчна база и този стадион, на който се намираме в момента, ще се превърне в едно наистина модерно съоръжение, колкото и да е трудно в условията българския футбол? Ако ви прави впечатление, Локомотив е много по-добре, много по-добрен като стадион. Но това ми направи самата, да, но самата тренировъчна база, която се прави, има два терена, един естествен, един тренировъчен, е крайно достатъчно примерно за това, което примерно ние искаме да развиваме школата. Има проект Локомотив, Локомотив има 16 отбора, от които са около 350-400 деца и юноши, примерно, които тренират. И вчера, това, което наблюдавах на тренировката на децата, три отбора тренират на един терен. Има проект, примерно, който така общината трябва да е на концесия, но безумната цена, примерно, която те искат на година, искат по 1 милион лева да се плаща за концесията, а Христо Крушарски е готов да инвестира около 5 милиона в тренировъчни игрища и в хотелска част. Сметка, няма да правите бизнес на тези тренировъчни терени. Точно това е. Не знам, примерно, те общината примерно трябва или примерно правителството в лицето на Бойко Борисов, който така помогна в последните години на Красен Кралев, помогнаха много на българския футбол, но крайна сметка трябва да си вземат някакви решения, примерно, защото ние обръщаме пирамидата малко с главата надолу.
Ние за да искаме да имаме силен футбол, ние първо трябва да обърнем внимание на детско-юношеска школа. Вече мъжките отбори, професионалните отбори, те са вече върха на пирамидата. Там, ако нямаме, ние не обърнем примерно обратно пирамидата, да имаме добра база, за да може да развиваме децата, техните качества, те да примерно се чувстват добре, комфортно. Примерно, ние няма да имаме нито примерно футбол добър в България, такъв какъвто искат хората да гледат, нито ще имаме добър национален отбор. И затова смятам, че и съм убеден, примерно, че стигне до някакъв консенсус в тази насока и Локомотив ще изгради тези игрища, защото те са жизнено необходими за развитието не само на Локомотив, а за всеки един отбор трябва да има цел да направи такава база. Димитър Илиев изживява спокойно, мога да кажа, втора футболна младост, навира се в невероятна форма. Смяташ ли, че тя ще му донесе повиквателна за националния отбор? Тя е задължителна. Смятам, че е задължително и не знам дали Бълков е изпратил повиквателните. Чужденците бяха обявени. Съм убеден на 100%. Смятам, че в който показва добри игри и който показва така израстване, примерно, заслужава място в национален отбор. Митко Илиев е така един от футболистите, които в цялото първенство, в целия футбол, примерно, показва така качества, които трудно може да забележи от другите футболисти. Така че с пълно право ние можем да претендираме Бълков да извика Митко Илиев. А и не само него. Същото примерно се отнася за Карагерен, който така показва много добри неща. По ирония на съдбата, дебютът ти като спортен директор на Локомотив Пловдив ще бъде срещу другия клуб на сърцето ти в дербито от седмия кръг на стадион Георги Аспарухов. Няма нужда да казваме на зрителите какво означава този стадион. Има ли емоции и вълнения преди този двубой? Ами винаги има емоции, когато съм така и съм бил в Левски и съм се срещал срещу Левски, защото аз имам примерно така мачове, които съм бил и тренер на Черно море. Смятам, че всеки човек има минало. Аз го казвам вече няколко пъти и то неминуемо е свързано с Левски. Но в момента моето пък настояще, а и бъдеще, примерно това, което виждаме, е свързано с Локомотив. Така че аз ще искам Локомотив да победи. Но пожелавам успех на Левски в бъдеще и съм убеден, че този клуб ще се развие, защото работят сериозни хора. И Петър Купчев, като и тренерски екип по-точно, а и Павел Колев, който познавам сигурно от 20 години, смятам, че са сериозни хора и те ще доведат Левски до ниво, което всички да го харесват и да се съобразяват с него. Има ли фаворит, Георги, в този двубой? При положение, че двата отбора са съседи в класирането, с равен брой точки. Да, Левски са домакин, но пък допреди малко говорихме за отличната форма, в която се намира Пловдивския Локомотив. По принцип, Левски фаворит също всеки един отбор, също който играе. За това няма какво да си говорим. Но Локомотив на базата на игрите, които показва последно време, съм убеден, че може да се противопостави на Левски. И за нас, нали, като ръководство, е важно отбора да играе добре, ако може да победи или да направи равен. Но точките не са важни в един момент сега това, което говорим. Ако ти играеш добре, имаш изградиш стил и така си последователен, рано или късно резултатите ще дойдат. Не е важно, примерно сега да кажем, примерно Локомотив трябва да бие Левски, за да има нещо. Не. Мотив трябва да следва политиката, начина на работа, който треньора примерно така практикува, отбора да играе по същия начин. Дори да загубиш не е страшно, има загуби и загуби. Така че ние отиваме да играем футбол, да победи по-добрия.